Здравейте! Днес ще покажа един удар в тениса на маса, който е измислен лично от мене и се използва за висока топка за директно завършване. Казва се обратен форхенд от бекхенд страна. Как произлезе той? От тук е нормалното забиване. Самият удар, който ви показвам, се прави с завършване на хилката по този начин. Топката се хваща леко отстрани. От тук ударът е напред и настрани. Специфично за забиването по този начин е, че от тук се придава ляво странично въртене при самото забиване. При обратен форхенд от тук въртенето, което се придава, е дясно. Използва се, пак казвам, само на висока топка. В момента в световен мащаб играчите, когато им дойде висока на бекхенд, се мъчат от тук и не могат да направят силни удари. Един възможен вариант е при средна топка, топката да бъде забита силно по този начин. При по-висока топка е прието, че играчите трябва да се завъртят и от тук да забият, което е рисково. И те огловат масата и може топката да бъде върната по правата. При самият удар това нещо оправя до някъде проблема, защото топката може да бъде забита директно без да се завъртаме. Ето го изпълнението на удара. Специфично за удара е, че топката става около 2 пъти по-силна, колкото е нормалното забиване от сам. В началото, когато опитвате удара, ще бъде трудно. Повечето играчи в световен мащаб може би са опитвали такива бекхенди на ниска топка. Пак казвам, този удар е пригоден за висока топка. В началото ще ви бъде трудно да привикнете към това нещо. От тук да правите така и ударът ще ви бъде неспецифичен. Но с тренировките постепенно ще свикнете и ще видите, че се получава. Движението е ето така. На ниска топка обаче е доста трудно приложим, затова използвайте на висока топка. Ето още някакви демонстрации. Hello, my name is Cvetan Gelev and I am table tennis coach. I play table tennis from more than 20 years. I play in all divisions here in Bulgaria, and today I will show you my new shot which I patent and I invented this shot. It's called reverse forking from backhand side. Now I will make forking smash, the basic shot. It is like this. What is the difference? Reverse forking we use when we get a high ball. Other player must give high ball and the shot position is like this. We must take the ball a little bit left of a body and from here the shot is forward and a little bit off side. The shot is very powerful and we add a side spin. It is right side spin which is very hard for opponent to give back this ball. Now I will show you. Very powerful shot. The difference between forehand basics and reverse forehand, maybe with this shot I make 2 or 3 times powerful shot than basics forehand. Sometimes even I come here
and finish from here to do right side spin and more power. The shot is like this. Top players don't use this shot when they receive high ball. Some players make shots like this. Some others make a step, and from here they finish the ball with the 14th basic smash shot or 14th topspin. From here, and they finish. Sometimes the other player is ready and he walk here and give back the ball. It is very easy from here to make this shot and finish with this stroke and finish the point.